На Черноморието облачността ще е променлива. Не се очакват валежи. Ще духа слаб югоизточен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 14 и 24 градуса. На морската вода между 16 и 19. Воденето на морето е 1-2 бала. В четвъртък облачността ще се разкъса и ще преобладава предимно слънчево време. Ще духа слаб южен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 15 и 25 градуса. На морската вода между 16 и 19. Вълнението на морето 1-2 бала.